Здравейте, скъпи приятели! Днес ще направим едно видеоразклад, в което ще разглеждаме какви хубави събития ни очакват във всички сфери на нашия живот в близко бъдеще. И започваме първо с архангелите, за да получим изцеление. Така. Първият архангел е Мизраел, който възстановява правилните контакти. Когато срещате правилния любим, правилните приятели, правилния работодател, възвръщане на загубени контакти, хора от миналото или хора, с които сме си скарали. Шавакян възстановява връзката с висшия ни аз и с висшите сили, осигурява ни защита, осигурява ни израстване, трансформация и помага по-добре да разбираме себе си, своите желания, своите чувства. И ни защитава от всякакви болести и нещастия. Рафаил ни изцелява и ни лекува от всякакви травми, емоционални, физически, психически, психологически, както и след пораженията от негатив. Примахва всички последствия и възстановява нашата хармония и щастие. Хазиел изплаща компенсации, тъй като сме страдали и ще имаме много награди от висшите сили. Какви ще бъдат тези награди? Нови знания, способности. Нитхаях отговаря за ясновидството, когато всичко тайно стане явно, и също така да помага, когато учим и разбираме нещата и ставаме по-философски настроени и позитивни хора. Ариел се нарича лъва на Бога. Той помага, като примахва всички задънени улици, всички такива ситуации, които са в застой. В любовта ни освобождава от всякакъв плен и въобще от вързан късмет и всякакви ситуации, които са безизходни. Примахва и всякакъв негатив върху личния живот и професионалната реализация на човека. Ябамях връща резултата, тъй като сме били в застой, нямало е движение в никоя сфера от нашия живот. И Ябамях връща резултата, когато от днес нататък ние каквото и да правим, ще имаме резултат и развитие на всички сфери в нашия живот. Ремиел се нарича гръм Божий и той въздава възмездие и правосъдие. Когато човек е пострадал и е имало атаки от врагове, когато са повредили неговата съдба, повредили са неговото щастие и са причинили каквито и да било нещастие, Ремиел блокира враговете и възвръща всеки му своето. И получаваме много силна защита. Ахаях примахва всичките страдания, които са ни изпратили, и ги връща на тези, които са ги изпратили, да си страдат те. Така че тук ще има голямо възмездие, разчистване на нашето пространство от негатив, който е също и магичен, тъй като Хасиел е закона, белите маски. И тук сега и веднага се намира всичкия негатив в моето вътрешно пространство и в пространството на всички, които ме слушат. Всичкия наличен негатив и се извършва 100% обратка, безвъзвратна и завинаги. Примахва се любое негативно колдовство, витъство, магически, енергетически негатив и всякакво зло вълшебство. Примахват всякакви порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли. Всякакви негативни програми, подпрограми, структури програми, както и всякакви въздействия на зомбиране, подчинение и саморазрушение. Примахват се завинаги. Възстановява се щастливата материца на съдбата. Намира се всеки враг в моето вътрешно пространство и във вътрешното пространство на всички, които ме слушат. Разследва се от А до Я и се придава в системата при възпитание, като се блокира, започва да плаща сега и веднага за всичките зли дела, които е сътворил, и го блокират така, че да не може повече да вреди. И ако трябва през 9 кръга на Ада, ще го прикарат, докато не се поправи. Така да бъде во веки веков. Амин. И това наказание никой не ще да отмени, дори и аз. Само висшите сили, когато злия се промени и спре да вреди.
Амин, амин, амин. Благодарим. Поставя се защитен модул върху мен и всички, които ме слушат. И този модул защитава от всякакъв негатив, от всякакви врагове, от всякакви нещастия, травми, злини и загуби. И всяко посегателство върху мен и всички, които ме слушат, се наказва с отнемане на блага, права и способности за толкова време, колкото висшите сили преценят, в каквото количество висшите сили преценят, а компенсациите се изплащат от врага с неговите блага, права и способности, които се придават на мен и всички, които ме слушат. И изцяло се защитаваме от духа на злото. И Елиел връща радостта, любовта, щастието и късмета и възстановява щастливата матрица на съдбата. И Мелахел казва, че ще бъде скоро, защото той е вятъра на промяната. Наказвате всички магиосници, колдуни и практици, които са се осмелили да извършат негативен ритуал срещу мен и всички, които ме слушат. Възстановява се щастливата любов, за която сте страдали. Тук се разиграва ситуация, че дълго време не сте знаели нищо за човека, когото обичате, тъй като сте били разделени, намесили са се други хора в ситуацията с интриги, сплетни, врагове. Тук може да се разиграват различни сценарии. Вие нищо не сте знаели, страдали сте и съответно сега се възстановява щастливата любов, скоро ще има развитие. Шавакиян показва, че ви е била прикрита връзката с висшия вяз, върху вас имало различни посегателства магични, повредено е емоционалното, физическото и психическото състояние, били сте в задънена улица и нищо не се е случвало, нито в работа, нито в любов, било е като мъртва зона. Било е с магически посегателства и в момента всичко се възражда. И Гавраил показва, че скоро ще имате вест от любимия човек. Който търси работа ще намери, който чака беби ще има бебе. Изцяло се възстановява енергийния потенциал на мен и на всички, които ме слушат и се изцеляваме от духа на злото. И Натанаил поставя всеки на мястото, тъй като тук се показва, че все още има такива активни врагове и енергийни магични атаки срещу тези, които слушат този разклад. И върху изцелението на архангелите ще добавим изцелението на феите. Много хора тук, които гледат този разклад, са родени целители. Имат мисията да помагат на другите хора, затова продължавайте да се развивате в посоката, в която се развивате. Примахвате всички блокажи, препятствия, прегради и негативни въздействия върху мен и всички, които ме слушат, върху техните способности, възможности, таланти и се извършва квантов скок, като се възстановяват връзките с духовните наставници, учители, пазители, хранители и всеки един от вас ще намери своята сила. Това е идеалният момент, в който да продължите напред, да се развивате и да имате успех. Примахвате всички прегради, препятствия, блокажи, негативни въздействия върху мен и всички, които ме слушат, с силата на природата, с земните стихии, с силата на всички земни духове и покровители, пазители и богове, ангели, за щастие, успех, просперитет във всички сфери, аспекти на нашия живот. За това, което искате, се иска малко търпение, изцелява се изцяло психиката на мен и на всички, които ме слушат. От нетърпението, мъката и желанието сега и веднага всичко да се случва, както и от това, че искате да контролирате всичко, възстановява се спокойствието, примахвате всички блокажи, препятствия и прегради за изпълнението на всички желания, тъй като в момента тази фея ви казва, че това, което искате, се подготвя отгоре. Това е в сферата любов, лична реализация, работа. Всичко ще бъде наред.
Тези, които искат деца, ще имат деца, подобряване на контактите с децата, който има лоши отношения със своите деца, ще се поправи. Този, който иска деца, ще има деца. Примахвате всички прегради, препятствия, блокажи, които пречат на всички, които слушат този разклад, да забременеят и да имат щастлива и хубава бременност и успешно раждане. Примахвате всички блокажи, препятствия, прегради и негативни въздействия, които пречат на мен и всички, които ме слушат, да имаме хармонично и щастливо отношение с нашите деца. И съответно се примахват всички прегради, блокажи и препятствия, което пречи на мен и на всички, които ме слушат, да бъдем чисти, весели и щастливи като децата. Тъй като, какво е казал по принцип Исус, че Царството небесно принадлежи на тези, които са като децата. И за да влезнете там, трябва да сте като децата. А Царството небесно е вътре във вас. И вижте си ли какво ви казват. Всичко ще бъде прекрасно. Не се страхувайте, има си план и всичко се развива за ваше добро. Възстановява се енергийния потенциал, капацитет, хармония в живота и се връща радостта и желанието за живот на мен и всички, които ме слушат. На вас ви е дадена сила. Използвайте своите способности, за да разрешите всички ситуации. Активира се вътрешната сила на мен и всички, които ме слушат, с положителна енергия, израстване и радост от живота, както и активиране на способности, интуиция и успешно справянето на всяка ситуация във вашия живот. Очаква ви нов дом, примахва се всички прегради, препятствия, блокажи и негативни въздействия, които пречат на мен и всички, които ме слушат, да имаме щастлив дом, хармоничен, щастлив семейен живот, богат, успешен и верен партньор, който да ни обича и да ни носи на ръце, да създадем ново семейство, да си купи нов дом, също придобивка на имот, който води дела и се бори за дома си, който примерно му е отнет или има опасност да му се отнеме, да спечели и да си има дом. Така че се примахват всички прегради, препятствия и блокажи, както и негативни въздействия. Извършва се 100% обратка на тези, които вредят на нашето движимо и недвижимо имущество. Победа в съд и успешни сделки. И използвайте позитивни афирмации, за да може да ви върви, т.е. позитивно мислене ви е необходимо. Примахвате всички блокажи, препятствия, прегради, които пречат, както установки, убеждения, внушения от мен и всички, които ми слушат, които ни пречат да вярваме в себе си, да имаме позитивен разговор с себе си, позитивни, хармонични и щастливи мисли. И всичко, което ни пречи да се радваме на живота. Да бъдем щастливи, красиви, богати, успешни и известни. Така да бъде във веки веков. Амин. Благодарим, благодарим, благодарим. И се извършва 100% обратка на тези, които са ни попречили да бъдем такива, каквито трябва да бъдем според Вселената. И практика, практика, практика. Работете върху себе си, а самата фея заедно с страната на чудесата, където са еднорозите, сбъдват вашите желания. Така че смело мечтайте за всичко и вярвайте, че с вас всичко ще бъде наред и не се отказвайте да следвате мечтите си. И вижте си ли ви казват да си пожелаете всичко, което искате, тъй като Вселената иска да знае какво искате, за да ви го сбъдва. Така че напожелайте си желания тук на тази карта. Щастлива любов, успешна любов, среща с партньор, сдобряване с партньор, щастлив семейен живот, красив щастлив дом, успешна кариера, високи доходи, споделена и щастлива любов. Не е хубаво да си пожелавате конкретни хора, тъй като по някой път, това, когато пожелавате конкретен човек, влиза в сферата на тъмната практика, когато нарушаваш волята на другия човек. Затова, за да се случват бързо нещата, пожелавайте да имате успешен, верен, обичлив партньор.
Ако искате, може да е богат. Всички заслужаваме успешни партньори. И щастлива и споделена любов, здраве, красота, женска сила, примахване на всички блокажи, препятствия, прегради. От мен и всички, които ме слушат, за сбъдването на нашите мечти и пътя към щастие, към щастлива и успешна съдба. Сега продължаваме нататък. Важното е да имаме позитивната настройка, да вярваме на висшите сили, че те вършат всичко по най-добрия за нас начин. Някой път не е страшно, примерно, да загубите партньори, да го оставите да види, че по-добър от вас няма. Затова не се страхувайте, когато, примерно, някой ваш партньор не ви се обажда. Не се отчаивайте. През това време не трябва да спирате да живеете. И сега продължаваме. Какво ви очаква в близко бъдеще в личен план? Ох, 2 карти. Тук ще има справедливост, тъй като вашият личен живот, вашата любов е била повредена по магичен начин или имало хора, които са се намесили и са ви навредили. Тук ще има справедливост и правосъдие. Някои се развеждат, успешно ще се разведат, други чакат партньора им да се разведе, успешно ще се разведе. Да, вие сте пострадали, съответно и този, който ви е наранил, ще бъде вкаран в програмата при възпитание, така че ще бъдете компенсирани. Това сте вие. И висшите сили ще ви окажат нужната помощ, така че ще има възстановяване от любовна мъка, разочарования. В момента се активира родовата ви сила и много от вас в момента ще си избират партньор, с който ще изкарат до старини. При някой ще има поява на внучета, дългоочаквана, излизат самички. Така, значи това е хубавецът, който мълчи, или хубавицата. Но този партньор, който в момента е притихнал, или сте скарани, или се приструва, че не се интересува от вас, в момента упорито ви следи и ви ревнува. Така че вашата цел е да бъдете блестящи, красиви, да продължавате да живеете. Тук се появява ново запознанство с още един прекрасен партньор. И общо взето в близко бъдеще вие ще стабилизирате своя личен живот. Живот влиза в хармония и много от вас, които си търсите партньор, ще срещнете не един, а 2. И е време да станете от дивана и да започнете да живеете отново. И вашия личен живот влиза в сила. Започваме с видата и приключваме с силата, тъй като това означава сбъдване на мечти, осъществяване на проекти. Тези, които в момента са започнали нови любовни отношения, показва, че освен с партньора, с който партнират, ще имат още един вариант. Тя Вселената винаги изпраща по няколко варианта. Тези, които техният партньор мълчи или са скарани, той тайничко ги следи, ще има развръзка скоро време и то когато се появи конкуренция. Специално за мъжа не трябва да остава без конкуренция. Когато жената избира партньор, най-правилно е да го прави чрез самоактуализация, т.е. да използва правото си, което й дава Вселената, да избира, а не нея да избират. И когато вие влизате в отношения с мъж, не как да го задържа, как да го впечатля, как да му угода, тъй като в природата това е противопоказно, а как този човек да направи мен щастлива. Прави ли ме достатъчно щастлива? Отделя ли ми нужното време? Отделя ли ми вниманието, от което се нуждае? Имам ли хубави моменти с него? И всичко спрямо себе си. Дали този човек ме прави щастлива? Ако не ме прави достатъчно щастлива, си изказвам претенциите
И той, ако иска, аз вървя по пътя към своето щастие, който иска ме следва. Това е правилната позиция на жената, която е тип кралица. И съответно, като не си ти, имам и други варианти. Аз съм красива жена. И не си само ти, когато си мислиш, че аз съм ти в кърпа вързана, не съм. Най-голямата грешка на една жена е, когато мъжа притихне, тъй като мъжете и жените имат разлика в мисленето, тъй като мъжа може да прекара много дълго време без да се обади на жената и неговите чувства към нея да не се променят. Това идва още от древни времена. Когато мъжът е отивал на лов, отивал е на война, а жената оставала в къщи. Съответно и самия мъж не може да мисли напред. Той живее ден за ден. Това също е генетично. Когато е ходил на лов, неговата цел е била да оцелее и да се прибере в къщи. Затова, когато примерно жената попита мъжа какво ще правим в събота, неговия класически отговор е откъде да знам, днес е само понеделник. Само че жената не може да живее в въздуха, без да има план график, тъй като тя, когато мъжа е ходил на лов или на война, тя оставала в къщи и нейната задача е била да планира и да разпределя всичко на всички. Храна, запаси, децата, домакинството. И когато на жената ние се дава сигурност, тя изпада в неувереност и в страх и започва да се държи, както наричат мъжете, леко психарски, истерично. Тъй като тя се чувства несигурна, тя няма план, тя няма представа какво се случва. И затова, примерно от мъжа се изисква, когато иска да има спокойна и щастлива жена, да й дава гаранция и сигурност. Когато мъжа се бори в конкуренция с други мъже, тъй като тук виждам, че при мъжете се получава така, че при тях ще има конкуренция за любимата, тяхната задача е да си показват чувствата, да дават гаранция на жената, че те са стабилни и че си представят бъдещето с тях. Задачата на жената е да дава насока на мъжа. Тъй като, например, ако мъжа каже на жената в събота ще ходим на парти, какво се случва? Жената знае, че до събота трябва да си свърши всичките неща. Тя ще си нагласи домакинството, срещата с приятелки, децата, ще знае, че в неделя ще трябва да почива, ще си е свършила всичката работа, ще обикаля за рокли, ще коментира с приятелки, ще гледа прически, макияжи и мъжа има до себе си спокойна и щастлива жена. А когато вие взаимодействате с мъжа, вашата задача е да му давате идея, тъй като мъжа не е като жената да действа чрез чувства, той преживява всичко като разум. И затова периодически се отдръпва, за да прецени дали вие сте му нужна. И затова е нужно жената да му помага, като му казва как ти си представяш нашето бъдеще, какво следва. Какви са нашите отношения. Най-голямата грешка е жената да влезе в отношения с един мъж и да не знае какво се случва, каква му е. Затова правото на жената е да задава правилните въпроси, а чрез тези въпроси мъжа се ориентира коя сте вие за него. И целта е вие да сте красива, щастлива и независима и дали той присъства или не присъства във вашия живот, вие продължавате да живеете и да се забавлявате. Това е жената, която живее чрез самоактуализация, която се ръководи от своите вътрешни потребности, хобита, интереси и е съсредоточена върху себе си. Такава жена е уникална и мъжа никога не я оставя. Такава жена, която не се страхува да загуби мъжа никога не я напуска, защото знае, че ще я загуби. А тази, която се стреми как да му угажда, как да го задържи, как да го впечатли, тя става удобна. И какво се случва? Удобната жена е средство за постижението на целите на мъжа, а уникалната е негова цел. Удобната винаги я оставят и правят с нея каквото си искат. Могат да си тръгват, могат да се появяват, защото удобната жена е в кърпа вързана, поднесена на типсия в съзнанието на мъжа и той дори да изчезне, тя седи и го чака, вярна, плаче там, страда, вярна му е и той когато и да дойде, тя го посреща като крал и го прибира. И после той може пак да си позволи да изчезне за неопределено време, за да
си прави каквото иска и после пак да се върне при нея, защото тя седи и го чака. Тя няма къде да иде в тръните. А уникалната жена си върви напред по пътя, наслаждава се на живота, образова се, живее си, забавлява се, а мъжа идва за нея като допълнително удоволствие. И такава жена мъжа се страхува да я загуби. И в любовен план ще бъдете доволни, защото тук е настъпило изцеление на детски травми. Това показва, че много хора са направили, които гледат самия разклад, са направили констелациите и се възстановява вашето самочувствие, вашата красота, вашия стил. Вие сте кралица. А при мъжете се очертава така, че ще оценят жената, която имат или която искат и ще положат нужните усилия, за да победят конкуренцията. Мъжете, които гледат този разклад, ще бъдат доволни, защото ще победят конкуренцията и ще имат жената, която искат. И пак, нали, обобщавам. Тези, които си търсят партньор, ще срещнат не един, а двама. Тези, които са в началото на своята връзка, тяхната задача е да не стават удобни, да не се поглъщат от партньора и да разглеждат и другите варианти, които им се предоставят. Това е за жените. Тези, които в момента имат проблеми и партньора се е скрил, мълчи или са разделени, партньора се интересува от вас, но ще имате и друг вариант, разгледайте го и избирайте егоистично спрямо това, кое е най-добро за вас. Най-добре е да си направите картина какъв мъж точно искате и как си представите, че ще бъдете щастливи и какво очаквате от този мъж. Защото фейти казаха да си задаваме правилно въпросите. В професионален план ви очаква стабилност, който си търси работа, ще намери. Тук е имало също магично въздействие. Висшите сили ви казват да се оплачете. Това сте вие и това е огъня, в който ще хвърлите всичките си врагове, всичките си проблеми, всички поръчи, проклятия с глас, завист, лоз, слава, дела, мисли, всички клюки, интриги, всички зложелателства, всички блокажи финансови, всички магични войни, всички конкуренти влизат тук за тези, които имат бизнес. Ако се страхувате, че ще останете без работа, няма. Хвърляме тук и безработицата и се освобождават пътищата за любов, за здраве, тъй като финансите и любовта вървят през един канал. Затова, когато закуца едната сфера, закуцва и другата и се отварят финансовите канали, примахват всички блокажи, препятствия за високи и стабилни доходи, както и за щастлив, успешен живот и много любов и щастие във всички сфери. И магиосниците се наказват. Извършва се 100% обратка на врага, безвъзвратна и завинаги. Изцелявате се от страхове, тъй като тук положението не е толкова лошо, колкото на вас ви се струва. Имате психически, емоционални блокажи, които също ви пречат да намерите работа или да получите повишение или да развиете своя бизнес. Примахват се и се изцеляват тези психически блокажи, преминавате през трансформация и се очаква успех пълен, тъй като това е колелото на късмета. Всички сили, ваши пазители, хранители, учители се съсредоточават и обединяват да ви помагат, за да бъдете успешни, да имате високи постоянни доходи, да се реализирате. Тези, които не знаят какво да учат, ще го намерят. Тези, които ще кандидатстват и ще ги приемат там, където искат. Успешно намиране на работа, успешна работа в екип, повишение, успех в бизнеса. И това е работата, която вие обичате, продукта на вашия труд, с доволство от началници. Който търси работа, ще намери такава работа, която обича и му харесва и ще бъде много удобна за него. Ще има добро заплащане, уважение. Тези, които искат да намерят нова работа, такава, аз казах за работата. Тези, които в момента работят, имат проблеми, ще им се оправят. Тези, които имат собствен бизнес, ги очакват много доволни клиенти. Здравословно се превръщате в императрица.
високо самочувствие, хармония със себе си, висок енергиен потенциал, примахвате всички блокажи, препятствия и прегради за щастие, за позитивна нагласа. От ден на ден ще бъдете все по-красиви, все по-успешни, все по-уважавани. Ще искате да живеете, ще ви се случват прекрасни събития, позитивни. Ще бъдете харесвани от противоположния пол. Уравновесявате се, изчезват всякакви мъки и страдания, изцелявате се от несподелена любов, освобождават се пътищата за успех, просперитет и реализация. И това се отнася и за мъже и за жени. Възстановява се сексуалното желание, възстановява се изобщо като цяло желанието за любов, за щастие, за живот, за сексуален живот. Възстановява се потенцията на двата пола и доколкото виждам тук на повечето от вас, ви зависи щастието от присъствието на партньор. Ще имате такъв партньор, но той не бива да бъде фикс идея и цел, тъй като никой не може да ви направи щастливи, освен вас. Примахват всички прегради, блокажи, негативни въздействия и препятствия върху възстановяването на енергийния обмен и хармонизация на мен и на всички, които ме слушат. Какво ще ви предстои? Ново запознанство чрез интернет, така че тук стават 3 мъжете или партньорите, които очаквате. Този, който мълчи, ще се обади, този, с който ще се запознаете, ще си пишете. Тези, които работят на компютър също и си търсят работа, успешно ще си намерят работа. Това са тук известия и в любовта, и работни във всички аспекти. Сключване успешно на сделки, добри новини, победи в съда. Ще се сдобрите с тези, с които сте скарани, тъй като ще намерите общ език. И всички ги очаква сватба. Тоест, личния живот в близките 3 месеца някъде ще избирате партньор за сериозни отношения. От тези 3 интересните партньори. Всички врати, които са били затворени във вашия живот, ще се отворят. Всичко, което сте искали, ето виждате ли, ще бъдете добре дошли навсякъде, където искате да бъдете. Всяка работа, която искате да работите, всяка професия, в която искате да се реализирате, където искате да учите, там ще учите и с който искате да бъдете, с него ще бъдете. Добре дошли навсякъде. И вижте си ли ви казва, че са с вас, да не се страхувате от нищо и че имате много силна защита. Върху вас се извършва ремонт, много стабилен, минавате през трансформация и всичко с вас ще бъде наред. И сега ще ви дам... Извинявам се. Сега ще ви дам... Ще изтеглим феите, за да си пожелаете 3 желания. И те ще ви дадат или изберете си просто някой от купчинките. Може и 3 да си пожелаете, за да получите отговор като срокове и конкретика на ваши въпроси. Така. 1, 2, 3. Тук този въпрос казва, че за да ви се осъществи и да имате успех, трябва да учите, липсват ви знания. Затова е нужно да почетете малко литература и да се вземете със себе си, да концентрирате своята енергия върху себе си. Ако се отнася за любовен аспект, отговор е, че когато станете независими и се концентрирате върху себе си и започнете да разбирате мъжката и женската природа, тогава ще имате успех. Да наблегнете върху своето здравословно състояние и външния си вид, така че вие да се харесвате. И какво още? Да бъдете себе си. Да работите върху това да приемате себе си, защото вие такива каквито сте прекрасни и нямате нужда от това да имитирате когото и да било или да впечатлявате когото и да било. Ако се отнася за любов е същото, не се старайте да впечатлявате никой, обичайте себе си, защото
Така както вие се отнасяте към себе си, така се отнасят към вас, а вашия партньор е ваше огледало, ваше отражение. Ако се отнася за работа, учене, нали, имате нужда да учите, да придобиете информация, бъдете себе си и също така се хранете здравословно. И тук най-вече за любовния живот, тъй като вашия живот в любовната сфера се оправя. Колкото и да не ви се вярва, всичко ще бъде наред. А когато се тълкува към работа, ще работите любимата си работа. Какъвто и да е въпрос, тук е положителен отговора. Тук, който иска дете, ще има дете. Ако искате да се сдобрите с своето дете, ще се сдобрите. Ако питате, ако сте си пожелали нещо за детето си, ще бъде вашия син изследва своя свят и е защитен. Така че не се притеснявайте, ще допълним информация, който иска деца ще има. Какво ще ви казват? До изпълнението на това желание има една ръка разстояние, защото в момента се случва. За това съхранете вярата си, всичко работи за вас. И получавате изцеление от всякакви мъки, от всякакви препятствия, от всякакъв негатив, пълно изцеляване на ситуацията и за вашите желания. И ви казват да спрете да мислите негативно, да погледнете към светлото бъдеще. Тук ви съветват да редуцирате своето обкръжение и да комуникирате с повече позитивни хора около себе си, да отидете към светлото си бъдеще. Каквото и да е желанието тук, също е позитивно. И тук пък е дъщеря. Вашия отговор е свързан с вашата дъщеря. Колко интересно. Вашето желание ще се изпълни каквото и да е то. Тук може пак да става въпрос за сдобряване с деца. Също така, дали вашите деца ще се оженят, дали ще имате дете. Също може да се тълкува. И ви казват да бъде каквото ще бъде, доверете се, спрете да контролирате ситуацията, оставете Вселената да си свърши работата. Тук също получавате изцеление. И също тук става въпрос и за нова кариера. Ако се притеснявате за вашите деца, ще имат работа, ще имат лична реализация. Ако се отнася за вас, детето по някой път символизира нова работа и кариерен ръст. Така че всички отговори на въпросите са положителни и всеки да си ги изтълкува както ги разбира, тъй като в общия разклад, квантовия, много хора се възмущават, примерно как може един общ разклад да бъде за всички. Той Слънцето грее за всички, но всеки един човек в този разклад чува различни неща и всяка карта резонира по различен начин с човека, тъй като в квантовия разклад висшите сили работят с съзнанието и подсъзнанието на всеки самостоятелно, индивидуално и всеки ще чуе своята истина тук. Тъй като квантовите разклади са такива, че аз, например, не си определям сама темите. Обикновено през нощта слиза самата информация. Аз, например, може да съм си мислила да направя някаква друга тема, а сутринта правя коренно различна, защото такава информация е дошла. И съответно, висшите сили знаят кой от какво има нужда и водят хората в точния момент да чуят точното, защото чрез тези квантови разклади искат да ви кажат, че ви обичат и че са с вас и никога не са ви оставили. Затова вярвайте им, доверявайте на вътрешния си глас, развивайте се, бъдете щастливи, запазете позитивната си мисъл и до нови срещи. Пожелавам успех на всички, много любов, здраве, щастие, късмет и пълното
изпълване на всички мои предсказания, избъдване на всички мечти и скоро да ми се похвалите с добри новини. Така да бъде във веки веков. Амин, амин, амин. Благодарим предварително на висшите сили и на Вселената за сбъдването на този разклад за мен и за всички, които ме слушат, и за сбъдването на нашите мечти и желания. Благодарим, благодарим, благодарим. Амин. А от мен до нови срещи. Чао, чао!